Пота, приятели! Аз съм Веси, тук с мен е Тони! И сега ще влезем в Фейсбука, за да разгледаме какво има. Дали има снимки от GTI 5, дали няма. Сега ще разберем, дами и господа. Така, първо, на това вече, добре, написам два коментара. От мен е единия. Добре. Тия всичките са ми приятели тук. Аз то не съм ти приятел. Никола, брат ми, майката на Ники, някакъв тука, някакъв тука, някакъв тука, някакъв тука, някакъв тука. Приятели на Ники. Така, това ще му дам yes, защото на всичко на GTA му дам yes. Да, ще му дам yes. Това ще му дам yes. И на това ще му дам yes. И на това. Това не знам какво. Ами, приятели, то картинките не се виждат. Ние свършихме мача. Бий го с 3 на 0. Аре, мъкни, бе! Той иначе е много добър. Харесва! Всичко ми харесва, приятели! Тук се появи един павка. Антон, речи си по-добър да играем турнирно да спи. Не ми си игра нещо. И, приятели, този клип ще бъде кратичък. Верно ли? Да, бе. Ти па само това кажеш. Ти клип ли правиш? Да, клип правя. Аз имам YouTube канал. И аз имам YouTube канал. Гледам. Никито Бега Гейминг, знаеш какво? С един мой приятел правим заедно клипове. Лели Бели! Така, приятели, това бе всичко от мен. Не беше много дълго, но... Какво да ви кам? Ще правя клипове на игри, така. Бай-бай!